Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес сме на празника на Видин, Димитров ден. Вижте какво засне нашият екип. Святаго Евангелия, който не трази, трази отца ми, ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега видяха и намразиха и мене и отца ми. На Господа да се помоли. Господи, който всичко си направил със Словото си и си заповядал на земята да произрастява много различни плодове за наша наслада и храна, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко Боже наш, сега и винаги и во веки веков. На много я лета, много я лета, много я лета, историческо и културно наследство и продължава да защитава с гордост името си. Гражданите на Старопрестолен Видин са благословени хора. Не само защото живеят в този прекрасен край на нашата родина, но и защото са наследници на славната ни история, на богатата култура и традиции. Те са известни с своето гостоприемство, миролюбие и толерантност, с
уважението към съседите ни от Румъния и Сърбия, с които съжителстваме от векове наред. Честит празник, скъпи гости и приятели от Видин! Честит Димитров ден! Търсете преди всичко Царството Божие и Неговата правда и всичко това ще ви се придаде. Честит и благословен празник за много и благословени години! Сутрешната литургия и шествието посетихме общинската сесия, където присъстваха важни гости, пред които кмета изложи своята работа през изминалата година. Дадоха се много награди и призове. Нашият екип също имаше честа да връчи приза кмет на годината номер 1 на кмета на Видин, господин Ценков. Свети Димитър съвпада и като време с първата година от мандата на моя екип и от този общински съвет, на който аз искам да благодаря и за подкрепата, и за конструктивните критики на опозицията. Днешният ден е празничен и радостен за църквата повече от 1700 години. Съграждани се радва, че има един такъв достоен инвеститор, какъвто сте вие. Заповядайте, да не дадам за почетен гражданин. За нас е чест, че вие сте почетен гражданин на град Видин и общината. Благодаря. От мен един пакет да се гордеете. Видин, бъди, будине, царствен град, бъди благословен. Аз съм Снежана Димитрова, журналист от предаването БГ Маршрути. Много планове са реализирани и ние затова го награждаваме кмет на годината от нашето предаване. Да му е честит. Наистина Видин е перлата на Дунава. Колкото и да дразни тази дума, някои хора, които не харесват и не обичат този град. Уважаеми зрители, ви предлагаме едно място, където можете да направите своята почивка в град Видин. Здравейте, казвам се Цветелина Апостолова. Аз работя тук като фронт офис менеджер вече близо година. Хотела работи вече повече от 20 години. Като през всички тези години ние се стремим да обслужваме качествено гостите, да поддържаме високо ниво. Боровец е известен от 20 век като Чам Кория, е първият планински курорт в България на Балканите. Първата постройка е направена през 1896 година от княз Фердинанд. През 1942 година курорта е преименуван на Боровец. На фона на пандемията от коронавирус тази година, туристическия бранш е един от най-засегнатите в България и като цяло в света. Но това има и своите плюсове. Имаме повече резервации от българи. Българите търсят се по-качествено обслужване, вкусна и прясно приготвена храна. През лятото туристите могат да видят много забележителности. Ходят много до Мусала, също така до Седемте рилски езера, рилския манастир,
През зимата доста туристите идват предимно за да карат ски, сноуборд, обичат зимните спортове. Отзивите са много положителни, хората са много доволни. Ние се стремим постоянно да поддържаме високо ниво. Ние сега, особено с тази пандемия, доста от хората се притесняват да пътуват и да отсядат в хотели. Ние правим всичко възможно, за да може те да са сигурни. На целия екип желая да продължават да са винаги толкова позитивни, винаги да бъдем така задружни и толкова добри един към друг и с гостите като цяло. За целия курорт бих пожелала да имаме един силен зимен сезон, да бъде успешен и да може да си продължиме да си работиме, както сме работили и преди тази пандемия. Здравейте, казвам се Адела Димитрова и работя като фронт офис менеджер от 2 години. Делът се намира в относителна близост до ски писта Ястребец, само на 200 метра от нея. Хотелът работи от 2007 година, като легловата база, с която разполага, е 32 двойни стаи с спалня, 16 двойни стаи с отделни легла, 6 студия, 6 едноспални апартамента и 3 двуспални апартамента. Работим предимно зимния сезон, тъй като се намираме в зимния курорт Боровец. В останалото време също успешно успяваме да работим. През пандемията успяхме да запазим своят персонал, като активно участвахме и по предлаганите програми от страна на държавата. Нашите гости могат да посетят връх Мусала, в близост до нас се намират и 7-те рилски езера, могат да тръгнат на поход. В близост до нас имаме и прекрасна гора, към която може да се разходят, нали, по горски пътеки. Екопътека Бели Искър също се намира на изключително близко разстояние до нас. Предимно гости на хотела са семейства, които търсят уединение и почивка. И нашите гости са доволни. Стараем се да направим почивката им запомняща се. Стараем се да поддържаме приятелски колектив, който да може да работи в тези трудни времена за всички. Хотелът работи с постоянни клиенти, които привличат със своето обслужване персонално отношение към всеки един клиент. Сезонните туристи, които идват с цел каране на ски, не идват единствено с тази цел, избирайки нашия хотел. Нашия хотел предлага прекрасна кухня, традиционна българска кухня, както и по-различна разчупена кухня. Също така предлага и невероятен спа център, в който гостите могат да релаксират след уморителен ден на ски пистите.
Аз съм Изабела Миньорова, родом съм от Варна. От година и половина работим с моето семейство, тази хижа, и се чувстваме добре. С хубавата природа, с чистия въздух. Легловата база е за 36 човека на пълен капацитет за етост. Разполагаме с две зали. Едната е по-голяма за 60 човека. В нашата кухня използваме продукти от нашата градина, от проверени производители и се стараем всичко да е вкусно, приготвено от нас с желание и любов. А малката 20 човека, а в градината могат да се съберат 40 човека. В нашия комплекс ние посрещаме нашите клиенти като гости, а ги изпращаме като приятели. Казвам се Светлана Енева, председател съм на Народно читалище Пробуда, 1896 година, град Суворов. Като председател ръководя дейността на читалището. Читалището в Суворово има разнообразна богата дейност. Имаме танцов състав Слънце, където работят деца в 4 възрастови групи. Имаме певческа група Евредика, певческа група Козлуджански напеви. Към читалището работи театрален състав Стоян Ангелов Чингиза. Имаме клубове, хоби клуб, женски клуб, клуб занимания кръжочни припети, които са занимания артистични за деца. Част от етнографската сбирка на читалището, където са показани костюми от цяла България. Автентични носии, които сме събирали години наред и изложили. Тук хората са преселници от Тракия, като преселението се е случило 28-29 година. Носиите са цветни, ярки, имат характерни престилки, изключително красиви. Една голяма част от моделите престилки, които са характерни за град Суворово. Това са, може би, едни от най-богато бродираните и най-красиви престилки въобще в България. Имаме гости от района, от страната. Тези, които са получили информация за наличието на тази етнографска сбирка, ни гостуват, задават въпроси. Много от тях се интересуват. Често идват хореографи, хора, които трябва да подготвят костюми за определени етнографски области. Питваме се да рекламираме през социалните мрежи. Ами ние имаме помощта на Общинския съвет под формата на средства гласуване за допълнително подпомагане дейността на читалищата. Срещнали сме пенразбиране и подкрепа, така че смятам, че работата между тази културна институция и общината върви добре, намираме общ език и се разбираме. Населеното място съществува векове, най-малкото защото джамията, която се намира в Суворово, която е паметник на културата, е поне на 450 години. А населеното място съществува хилядолетия преди това. До Суворово, гранична зона на Суворово, извън регулация, има едно енеолитно селище разкрито, по което се работи от археолози на Варненския исторически музей ежегодно, което показва, че живота тук е съществувал поне 6000 години преди Христа. Това е сватба, пътуваща от село Белоградец към град Варна, минаваща през Суворово, тогава Нов градец. Това е централната част на града, която части до ден днешен ние някои от тези сгради можем да видим.